А днес отбелязваме 187 години от рождението на Васил Левски. Кулминацията на тържествата е в родния му град Карлово. Сега казвам добро утро на Пламена Москова, екскурзовод в къщата музей Васил Левски. Здравейте, госпожо Москова. Здравейте и честит празник на всички българи. Честит празник и от нас. Разбира се, обаче вие лично сте там на място. Какво е настроението ви в днешния ден? С какви чувства ще посрещнете първите си гости? Ами, настроението е преповдигнато, тъй като това наистина е много специален ден за нашия музей. Денят, в който отбелязваме рождението на един от великите българи, дал живота си за свободата на своята родина. А иначе ще посрещнем посетителите по същия начин, по който ги посрещаме всеки един ден, защото за нас мисията да предаваме делото и живота на Левски на поколенията е ежедневна. Тя не е свързана само с датите 18 юли и 18 февруари. И ще направим всичко възможно нашите посетители да се чувстват добре и да си тръгнат удовлетворени от това, което ще видят. Ще имат възможност да разгледат една временна изложба, която представя паметни места, свързани с живота и делото на Васил Левски, която се казва Свидетели на памет. И се надяваме да имаме много посетители днес, които да дойдат и да се преклонят пред живота и делото на този велик българин. Само след броени минути започва тържествената литургия в храма Свети Николай. На метри от него една друга църква има Успение на Пресвета Богородица. Тя също пази спомена за Левски. Нека да припомним как, бихте ли казали? Да, църквата Света Богородица или Успение на Света Богородица е свързана с един период от живота на Васил Левски, а именно с времето, по което той е дякон. В Сопотския манастир Свети Спас апостола приема монашеството и става дякон и избира името Игнатий, а една година по-късно в Карловската църква е ръкоположен за еродиакон, като започва да служи в нея, а също така участва и в църковния хор. Съвременници оставят в своите спомени разкази за това колко красив глас е имал апостола, ангелски, така го определят. И казват, че когато той запее от църковните песнопения, просто никой не можел да откъсне поглед от него, защото наистина гласът му е бил завладяващ. Между прочим, в по-късните периоди, когато вече Васил Левски започва да организира своята вътрешна революционна организация от комитети, а отново негови сподвижници споделят, че когато усетил, че неговите приятели падат духом, той е запявал народни песни само и само за да повдигне техния дух и да им вдъхне кураж. Така че да, църквата Света Богородица пази паметта за него, а на северната стена на църквата има стенопис, който изобразява точно момента на ръкополагането на Васил Левски за еродиакон. Този стенопис е изписан от карловския художник Дечко Тодоров. Всъщност, като ви слушах да разказвате още и още истории за Васил Левски, има ли неща, които още не знаем за него? Това е една от най-безспорните фигури, може би най-безспорната фигура в нашата история. Прекъсна ли връзката, колеги? Само за секунда ще се опитаме да я възстановим. Госпожо Москова, дали ме чувате? Да. Да, чувам ви, съжалявам. Исках да попитам за чуваме това. Ли? Да, чуваме ви и ви виждаме. Всичко изглежда наред към момента. Останаха ли истории, за които още не знаем? Разбира се, има много спорни въпроси, свързани с живота и делото на Васил Левски. Със сигурност има много моменти, които не са ни известни и се надяваме с годините да излизат все повече и повече документи, които да хвърлят светлина върху тези етапи от неговия живот. Все пак и самата негова дейност и факта, че той не се е застоявал дълго време на едно място, а постоянно обикалял от град на град, също оставя много малко документи и много малко факти, които да можем да използваме. Но да, наистина аз смятам, че има още доста неща, които да се научат за Васил Левски и наистина се надявам с годините да успеем да открием все повече и повече документи. Само последен въпрос, много кратко ви моля. Идват ли повече хора и какво искате те да отнесат със себе си, когато си тръгват от музея?
За щастие, можем да кажем, че посетителите в нашия музей със всяка година се увеличават. И това, което много ни радва е, че в последните години наблюдаваме тенденцията млади семейства да организират специално пътувания и екскурзии до нашия музей, за да покажат на децата си родната къща, за да им разкажат за живота и делото на Васил Левски. Другото, което ни прави много добро впечатление, е, че много семейства заявяват беседа, т.е. те желаят да им на децата да бъде разказано по-подробно, за да запомнят, за да научат нови и нови неща за Васил Левски. И да, мога да кажа, че посетителите ни растат със всяка година все повече и повече. И това е много добре за, и за нас, и за България, защото това значи, че Апостолът е жив в сърцата и в съзнанието на хората. Много ви благодаря, Пламена Москова, която е екскурзовод в къщата музей Васил Левски. Благодарим ви много. А иначе...